Pernik. Another attacker. No matter what, our game power doesn't matter. The shot is safe to Mladenov. Гостите, ако са сили за всички тук на стадиона, едно много успешно начало. Браво, браво, Димитров! Пълни Йончев, предполагам, от там е удобно да стреля с десен вътрешен палцов удар. Може в далечния гол, а може в близкия. Ай да си избрат се брат! Едно повторение, което ще ни донесе още веднъж радостта, не само от гола, но и от голямото умение и изпълнение на тази кратка гледа на Луда. Браво, Йончев, браво, Арнеусов! Не очаквано начало, нека да се признаем и за нас, очаквано начало. Ето това е коварен палчев вътрешен удар, за който стана дума, че може да изненада и от 30 метра. Първина защитника, защитника беше принуден, на гостени, вече когато капата беше далеч от него. Ето вижте повторението, той че Мадонов не избягва и защитника в желанието си, може би със сега да избие капката. Пред това на той че Мадонов, Ламбера категоричен, капката е на 11 метра пред Милер, а за капката Ради Здравков. Приятели на футбола, че нито от вас, най-горещите привърженици на армейския отбор, не са очаквали с такъв прием в 17-та минута, 3-0 срещу Байерн. Колко приятно е да гледаш такива изпълнение в вратата на Сърбия и тази прави много трудно преодолимо. Прави, това е конструктивният полузащитник с номер 6. А нашия номер 6, Георги Мир, или капката на номер 7, на номер 7, Гюрнбергер. И Велинов беше безпомощен в тези 26-та минута. Георги Мир, лесно от тези капката, точно на кръка на Гюрнбергер. И удара му беше от 7-8 метра, точно в десния горе на гола. 27 минута. Спортсмен Ради Здравков беше преодолян. Ето как се стъква веригата, когато се играе просто. Едно всички пази кирата. Сега Сянов. На 32-та минута Сянов се стъква брат. Когато е сред започната, върху десния фланг, срещу него Динко Димитров. Погрешно върна Бремер, той си Младенов. Здравко, не очаква си, Йончев, Крис! Йончев, Крис! Гол! Йончев, Крис! Гол!
Докъсне и вратаря, да видим повторението, откъде започна атаката. С една втора грешка в защитата. Ето се този пак. Топката стигна чак наляво, където беше само Йончев. И вратаря Мюллер, най-неочаквано тя премина по диагонала. През трима, четирима защитници в зала, вече разчитаха на съиграча си. И Йончев, съобразително, как бързина и хладнокръвие, постигна втори свой гол, 4 на 2. В петата минута на второто полувреме, 50-та минута, 4 на 2. Защитника, загуби контрол. Контратака на Байрлерфорд. Румениги, много хитрата. Брайтнер и 3 на 4, 3 на 4 Брайтнер. В 37-та минута на второто полувреме. Румениги, Брайтнер. Ето так. Този дует. Много добре разиграна комбинация. Брайтнер не беше покрит. А и Велинов този път остави отворен. Е, удобно е да Брайтнер.